Ассаляму алейкум ва рахметуллахи ва баракатух. Днес ще се запознаем с урок номер 13 от втори раздел на учебника Любимата ми религия. Обстоятелствата, които развалят намаза. В предишния урок научихме вътрешните фарзове на намаза или кои са задължителните неща, които трябва да изпълним в намаза. В днешния урок ще научим кои са нещата, които развалят намаза. Сега ще се запознаем с 9 неща, които развалят намаза. Първо, развалянето на абдеста по време на намаз. Развалим ли си абдеста, сме си развалили и намаза. В урок номер 6 може да си припомните кои са нещата, които развалят абдеста. Второ, неизпълнението на един от фарзовете. Например, ако пропуснем рукюто и отидем директно на сежде, намазът ни не се приема. Трето, яденето или пиенето по време на намаз разваля нашият намаз. Четвърто, говоренето по време на намаз. Ако попитаме или кажем нещо на някого, например, искаш ли да си играем след намаза? Намазът ни се разваля. А ако другият ни отговори, то и неговият намаз също се разваля. Пето, плаченето за нещо свързано с земния живот. Например, днес имах 2 по математика. Това разваля намазът ни. Обаче, ако се разплачем от любов, благодарност или респект към Аллах, това не разваля намазът ни. Шесто, смеенето по време на намаз. Ако се засмеем докато се кланяме и ние или някой друг чуе смехът ни, намазът и абдестът ни се развалят. Седмо, обръщане на тялото в друга посока, различна от къбле. Ако по някаква причина, докато се кланяме, не сме се обърнали към къбле, намазът ни се разваля. Осмо, занимаването ни с нещо друго, което ни разсейва. Например, ако си играем на телефона, намазът ни се разваля. Девето, погрешното четене на Коран Керим. Например, ако учим Елхамдулиллахи каббел аленин вместо Елхамдулиллахи раббил алемин, намазът ни се разваля. Внимание! Ако направим някой от тези неща по време на намаз, намазът ни не се приема. Трябва да започнем от начало и да повторим този намаз. Обобщение. Има неща, които развалят намаза. Развалянето на абдеста, пропускането на някой от фарзовете, яденето, говоренето, плаченето и смеенето по време на намаз, промяната на посоката, различна от къбле, погрешното четене на Коран Керим. Въпроси. Кои са нещата, които развалят намаза? Какво трябва да направим, ако сме си развалили намаза? Ассаляму алейкум ва рахметуллахи ва баракатух.